намерих тук едно коренче от... Аз мисля, че чесън, ама то чесън няма, не мисля, май не може да расте. Ето го. Доста готино. И мисля да си го засадя. Тук сега ще разровя. Сега го зарад. Той трябва по-дълбоко. Така. Или не. Трябва тук. Това да е с хоп. Един път. Тоест, изоптам го заровя и... Да. Ще го полем с малко вода. Така. Вземам водата, която... не е топла. И ще е нещо като моето растение. Ето го работещия баща или татка. Ето там седи. Нещо си говори. Не знам какво. Но ще полеем. Това ще е като моето мъничко. Не, аз много приближих. Ето. Сега ще го полея малко. Добре, това беше от мен. Довиждане!